Тя колата сега, като хареса. Ако искаш на завой, ще се направи или аз да ти направя на завой. Колко пари? Колко пари, бато? Да знам се. По принцип малко и търси. Да, ние кърпяна си. Кекът гледа много хубаво за кърпяна. Да, стои вода се е правили, защото. Все пак бяла е. Бяла. Красива вижда вътре. Кормило, седалки, вар. Астра? Нали дизел? Дизел. Малко гори. Моста съм я правил. А сутрин, като я палиш, фърля ли масло при сварвите? Фърля, но то иначе ни... Фърля, хубаво си. Защото съм чул за дизела, нали, че трябва да фърлим масло при сварва. Олива ги, полива ги. Абсолютно е много красива колата. Завойче му да се направите, ако искате. Или аз да ви демонстрирам. Как ще най-удобно? Ами, ако може да я пробваме, за колко пари? Пробвайте колата. Пробвайте, ще се разберем. Добре. Може ли аз да я пробвам, защото той брат ми сега взема книжка, не може да я усети? Най-добре вие я пробвайте, защото като няма книжка, той... Добре. Ама аз се кача с вашето. По-добре да останете, защото ще ме притеснявате. Аз ще ви стигна за назад, това ще ви няма карам да пробвам. Има радио да зайде. Вече радио. Агресивно е много. А колко поне? Има. Около 65. Дай чак мат. Това скребуцане не е от проблем. Много са накладките. Травликата активна е, нали? Мисля, че да. Климатика от дясното копче се пуска. Еми зависи, ако ви е топло, ако ви е студено, защото двузона. И леко да се изтраскате някъде. А ръчната държи ли? Абсолютно. Защото гледам, че прегледа изтича. Нови накладки има. О, майко, ще ми чипи колата. Назад повече фаща! О, мамо! Няма градуса лучет. Питам само нещо. Това маслото на колко пара наляга не работи? На 250? 240 е. Казана, той е толкова мудна. Майко!
нема толкова, ела. Оттам спреш коста. Значи мисля... Струва мисля, че много е хубава колата, обаче дърпа нещо. И ти ми спукна гумата. Не знам. Чупи ми фара. Не съм си чупал фара. Всичко така си беше. Аз те я докарай. Значи много съм напит, може би. Ето. Все пак. Ператка има утре, коста.